сега съм. Абонирайте се всички за мен! О, бих някой граната. Дени, тук ли си? Да, Добре, още ли снимаш? да. Добре. Ти знаеш ли, че някакъв май може да спираш така клипа на пауза? Знаеш ли тази работа? Да, знам. А? Знам. Човек, ти гледаш ли знака как играе на GTA 5? Аз гледам. Човек, мисля какво. На мен знаеш ли, че не ми тръгва нещо Майнкрафта, като бях се изтегли от тука? Да ти кажеш ли що? Що? Не, аз не знам. Ай, влизай. Не ми се влизал. Влизай му, да какво снимам? А? Ами тогава да какво снимам? Колко минути минаха от като снимаш? Не да знам, ай да снимам поне 1 час. Няма да е 1 час в един и същи сервер. Ако можеш да спираш на пауза, го направи сега. Не мога. А? Не мога. Защото не знаеш как, нали? А? Да. Като си взема лаптопа, той е тук, да ама не мога го пусна. Ти си единичка. Не мога вляза. Секс до дупка. То някъде съм го виждала, човек. Ти къде си? Ти си на 0 кило. Защото почнах от начало, например. Не лаза му в борда. Не мога. Твърде сте много. Аре бе, ти сега ще влеза в друг си. Когато влезе някой друг, за да не. Секс до дупка. Секс до путка. Никон, моя отива на... Човек, ти искаш ли играем Team Fortress 2? Ами, как? Ма трябва да се изтегли тази игра. Ти къде си? Моя е на Апос. На? Да. Ние сме някъде към бето. Това ме изкърти. Мал човек! Никак не ма кефа таки сървъри отдавна. Спри клипа, що ме дошъл да се разправя с него. Изчезвай, няма да играеш с нас. Дени, то още така е. Last two page the gaming ще влезе в сървъра.
Илястю HD Gaming е пълен буклук. Той не прави видеоклипчета, само някакви картинки ги прави. Викат няма фрапс да се еби майката. О, фекто не игра с него. Хора, не се абонирайте за Илястю HD, защото е... той излезе. Овне, Митко, повече няма снимаме. Що? Така. Що? И защо път да не снимаме Иляс? Тако повече хора. Никак нема кефи. Много е скучен сухар. Илязе, ти си пълен сухар. Митко Иляс вика, че го е страх от... че е страх от него. Ма страх мене, аз ще му сритам задник. Ето, 47. Е пълен дебил. Не знам, ама това видеоклип, че май ще бъде кратко. Спирай го, бе! Как ти искаш? Решай, аз ти пращам друг сървър. Не го пращай на Илястю HD. Иляс, с мангалите играе. Иляс няма вече Yu-Gi-Oh картите, че не му давайте. Не, да стане. той Илясите картите. И египетските богове. Да, а пък аз не играя Yu-Gi-Oh вече. Пълни сте дебили! Чай, че нещо очите ми ще взема да се гръмна. Ето вече бях на 2 хъпа. Бях на 2 XP. Аз ще ям пържени картофки, да знаеш. Бе. Ела на гости на село. Как ще дойда у вас? Да ме четеш. Айде, ела. Взимай колелото и идвай. На 10 км път си. От Ловеч. Ох. Нали не влизаш в този сървър, де съм ти го пратил? Нали не влизаш? Кое? В този сървър, де съм ти го пратил. Не влизам. Сега ще правята друг по-умен. Защото това нещо зарежа 1000 пъти по-бавно. Ако ще играем то да снимам аз, ама аз нямам флопс. Уф. Ако тук някой гледа Venom 961, Venom the Doctor, не му гледайте последните два клипа. Не му гледайте двата клипа. И не гледайте и на Спарко единия клип, ако искате. Ако искате ги гледайте. Малко са страшни. Да не влизай в този сървър, де ти пратих последния. Добре хора, това беше. Абонирайте се за мен, за Далинг Драгън и за Илястю HD Gaming. Без Илястю HD Gaming. Хайде мокнеш. Аз ли? Да, пишете в коментарите. И аз се затваря чопката, бе, Майнкрафт. Харесайте ми видеоклипчето и... Тук Minecraft.bg. Но